Играйте, аз съм Stupid Monkey. А сега ще играем Happy Ивайло Милчев. Така. Те по име, да знам. И днес ще направя втори епизод на Happy Wheels. Дано да ви Нищо го хареса. харесвам. Дано да го бя. Окей. Huge Rob Ще помогна. Kill the JB fan! What the fuck? Много бързо, ма. Oh, wait. What the? Като Тарзан съм, като котка. Ще ги меля с тая Нокториален боб. Така. What the fuck? С шлагънта. Мех. Там. Окей. Я трябва да съм Тарзан. Ей, колко съм зелена. Предна. И да излече като тини. Боже. What the fuck? Сега ще падам. и ще ги гълкам. Naked. Не. О, Робсвинг. Супер. Така, така. Yes, because... Ти беше ба? Там ли джиби? Хард. Опа. I'm I'm five years. А така Няма да да го сега лича. ставаме. О, не. Не ще харесвам. О. Аз ще го убия. Не, искам да го убия. Обувка! А не, ти беше. Ти What как the пак? fuck? Ой, да. Cannonball. Така. Искам да щупя Save врата. Happy Wheels. Не че. Hammer Wheel. Да, нали, стоиш триъгълник. Чай са. Let's fight for start level and the girl will be naked. Да, нали, фейк. Let's for... Чакай, ти ще го сменя дядо Коли да видя дали Let's fight мога for да start отида level and there will да be a полеча new и да го убия. character. Fake new character. Пак. Hey, this is my first level, so please wait failure. Не Да, стана нали? както трябваше. Знам ги тия. Така. Grab the coin. Добре. Не съм направи епизода, за да още някакви шибани текстове. До! Абе, Я Happy Wheels. Давай. Давай. what the fuck? Дай! Ача! Умри, котко. Обърни се, бе. Ей, сега ще те държа Така, докато не падна и аз с тебе. А така? Котка. Ей, къв съм акробат. Аз понеже много дебела ще заклещи. Ошит! Дядка Добре. акробат! Ошит. После ще се гледам в земята. И ще Не, мога да се реши. О, май гъс, спечелих! О, май га! Ма умра. Почен. Yes, бе! И Smash Face! Ще го рейдна с яко. Да, да. Така, naked. Не. Пилч бар, Тоби. I'm gonna choose... Pitch Buff космата! Та-на-на-на-на-на-на-на-на. What the? Stop it, glitches. Толкова си хубаво! Много блестиш! Сериозно? Too slow. What this? О, боже. What the fuck is this? Да. And what? Пускате се. Аха. Да, разбрахте, ама не. Вау. Да, я чакай. Тън. Това не Така. е яко. Въпреки, че няма Който? никакъв гейм... Не, че... Да, добре. Въпреки, че... Някакъв шибан музей. What the fuck? Както и да е. Гледайте ли Опа. глича? Хайде други. Go! Та... Ох. Таранан. Таранан. Какво става тук? Пак ли е? Yes, бе! Така, ти беше добра. Dead Quiz. Добре, но. Да видим какъв е Dead Quiz. Какво става по дясно? Сега Dot Move Hard. Арана Quiz Game because I'm Супер. bot. Браво, Сега тебе. просто ще гледам. И те насам. И If there are 6 apples and you take 6, how many do you have? What the fuck? Но това не е Hard Nation. Това... вече е. Какво ти бе? What the fuck? Я чай да помисля. Boom, motherfucker! Oh shit! Къде отива?
Бупс. Това не го знам. Прочетох го бупс. Стана ясно, че е 2. What the fuck? Спасихме човека! Защо го спаси момицата му? Така. Минигеймс. Супер. Spikefall. Да. Добре. Значи тру. Чакай. Ще оставя Тими. Да го хвърли и да го покажи. Аз му наплигам, почва да му дразни. Тими. Обувка! Да, чакай, не. Колко съм разчарован от Тимис. А така. Пилика! Who was Sherlock Holmes' sidekick? Dr. Watson, of course, motherfucker. Пак, вот. Този път е така ще направя. Чакай, Jetfall. Обичам Jetfall. О, боже. О, боже, господи. Да, сега пади. Не, няма да... Боже, сатана. А моля? Боже, господи. Just стига! Значи не искам. Рейтинг искам. Тук, of course. Yes, бе! Не. Да, не приключвам. Дано да ви харесва този ми клип. И чао. Мотора ми се върна. Мотор, боже. Колелото ми се върна при мен. Толкова съм щастлив. Ама не. Уха! Грандиозна победа, motherfuckers. Green-tastic Pogo. О, успех. Pogo. Искам да си туша главата. Yes, бе! Успях. Пинк. Давай! Сериозно? Малеле. Няма пък. Мамичката ти. Коко! Къде ми черта? Къде ми е каската? Каската ми къде е? What the? Къде ми е каската? Къде ми е каската? Тя тука, бе. Между ръката ми. Искам да го мина. Ето е каската, бе. Може би има дух. И тя върна. Бум! Ще струша главата и край. Сега скачам, струшавам си главата и приключвам с нивото. Чакай. Успях! Yes, бе! You just like... Ох, това ме заболя. What the? О, мале. Impossible. No, it's not. But yes, it is. Окей, смятам да свършвам. Дано да ви хареса втория епизод. Смятам да правя епизоди на Happy Wheels 20, може би. И след това ще играя една друга игра, която може би ще ви хареса. Чао, чао!